Скъпи приятели и последователи, здравейте! Искрено ви благодаря, че проявявате интерес и отделихте от времето си, за да гледате това видео. Представянето на книгата ми е едно прекрасно преживяване за мен, което се радвам да споделя с вас. За тези, които не ме познавате, казвам се Даниела Кунчева и съм сертифициран специалист по Бахова терапия в Великобритания. Споменавам мястото, където протече обучението ми, защото е важно. Това показва, че съм почерпила знания от извора. На база на това знание и натрупания опит в работата ми с цветята на доктор Бах, се осмелих да напиша тази книга. Озаглавих емоционална свобода с цветята на доктор Бах, защото е прекрасно да сме свободни от разрушителното влияние на негативните емоции. Скоро установих, че не съм избрала името случайно. Аз съм Зодия Овен, а известният кабалист и астролог Гао Сесон пише в последната си книга, че мисията на Овена е свободата. Свободата от отрицателните чувства и негативните емоции позволява да виждаме проблемите като възможности и плюсовете вместо минуса при определени обстоятелства. За пример ще използвам процеса на реализирането на книгата ми. В днешно време всеки може да напише книга, стига да има какво да сподели. Това е лесната част, защото в този процес пишещият човек зависи единствено от себе си. Предизвикателството идва след това, когато трябва да намерите компетентните лица, които да ви помогнат да завършите проекта книга. По пътя си на писател, слагам тази дума в кавички, защото не съм такава, срещнах хора, които ми казваха, че намирането на издател е трудно, а самостоятелното издаване е много скъпо. В моя случай и двете твърдения се оказаха верни, но още по-скъпо излиза, когато не сте наясно с кого работите. Стартирах този проект с едни хора и го завърших с други. Благодарна съм, че имах възможност да извървя пътя от написването на книгата до издаването им, защото изпитах огромно удоволствие от целия този процес и от крайния резултат. Ето как предизвикателствата, които срещнах по пътя си на Творец, се превърнаха във възможност да усвоя процеса по издаването на книгата. Написах тази книга, водена от желанието да споделя знанието, което получих по време на обучението си в центъра на доктор Бах. В нея пиша за чувствата и емоциите, които са неразделна част от нас, за разрушителното действие на негативните емоции и давам решение как да се справите с тях. Базирана е на личния ми опит. Оформиха така, че да се използва в ежедневието като наръчник, за да може да си помогнете сами. Състои се от 3 части. Първата обхваща чувствата и емоциите. Във втората част давам информация за всичките 38 цветя и спешния серум на доктор Бах, като приложих и снимки на цветята. С тях книгата ми се превърна в естетическа наслада за окото и също така ви дава визуална представа за всяко цвете на доктор Бах. А в третата част споделям личните истории на хора, които ме потърсиха и резултатите, които постигнаха след приема на цветята. Включила съм и таблица, с която да си помогнете при избора на цветя спрямо емоционалното ви състояние и подробно обяснявам как да си направите терапевтично шише, стига да искате, и начина на прием на цветята. С тази книга ще се потопите в света на чувствата и емоциите. Докато я четете, ще прозрете как изобщо без да подозирате отрицателни чувства като страх, възмущение, негодование, нетърпение, отчаяние, отегчение и още много други се промъкват тихичко в подсъзнанието ви и чакат удобния момент, за да се проявят. Ще получите решение как да се справите с тях, за да откриете смелостта, увереността, решителността, коража и любовта във вас. Езикът ни е даден, за да изразяваме себе си, а не да казваме на другите какво да правят. В този смисъл искам да ви споделя, че книгата ми е много хубава и ценна. Може да използвате цялата информация в нея, за да неутрализирате всички онези чувства и емоции, които ви карат да се чувствате зле. За да пробудите силата във вас
за да бъдете смели, решителни, изпълнени със смисъл и да почувствате любовта на света. Понякога гледам предаването "Стани богат" и виждам притеснението, което изпитват участниците по време на играта, а водещият Михаил Билалов често казва: "Малко по-спокойно." Така ми се иска в този момент да се появя между тях и като онова човече от едно времешното предаване "Минута е много" да кажа: "Хора, има начин да овладеете емоциите си. Прочетете тази книга и ще разберете как да направите това." В края на тази премиера би трябвало да следват вашите въпроси. Може да ги зададете тук. Желая ви изобилие от положителни емоции и моля, споделете това видео с вашите приятели. Някъде там има човек, на когото тази книга ще помогне.